Великият Рафаел Надал се сбогува с тениса. След продължителни контузии, матадора, както го наричат всички, се отказва от професионалния спорт. И това стана снощи. Това, за съжаление, стана след загубата на родината му Испания от Нидерландия за Купа Дейвис. Очаквано, раздялата се превърна в изключително трогателен момент. Надал избра за своя последна гладиаторска арена Малага, мястото, където приключва 23-годишният професионален път на един от най-великите тенисисти. Сълзите се стекоха по лицето както на матадора, така и на семейството и почитателите му по трибуните. И никой не искаше да приеме факта, че краят на кариерата на Рафа дойде. Кариера, която включваше 22 титли от големия шлем, 36 титли от турнирите Мастърс, 2 олимпийски титли на сингъл и на двойки, 4 триумфа на Купа Дейвис. Човекът заслужил прозвището Краля на Клея заради чудовищни в подножието на Ейфеловата кула. Съдбата беше решила последният матч на испанеца да е срещу Ботик Ван де Залцхулп, поражение с 0 на 2 сета. После Карлос Алкарас направи всичко по силите си, за да остави Испания и кариерата на Надал в играта, след успех над Талон Грикспор, но при двойките иберийците отстъпиха на Нидерландия. Загуба за Испания с изключително сантиментална стойност. Бих искал да ме запомните като едно момче, което не се отказва от целите си и постигна повече от това, за което някога е мечтало. Имах огромен късмет в живота си, а спомените ми благодарение на тениса са безкрайни и чудесни. Дано да остана в съзнанието на хората като един добър човек, роден в малко село в Майорка. Логично, организаторите се бяха постарали да изпратят подобаващо матадора със специално видео, в което някои от най-значимите фигури на нашето време отправиха поздрави. Дейвид Бекъм се обърна към него на испански. Уважението си показаха още Серина Уилямс, Андрес Иньеста, Рауль Гонсалес, Роджер Федерер. А последен във видеото беше единственият човек с повече титли от Рафа в големия шлем – Новак Джокович. Благодаря ти много! Успех, приятелю!